Вкусно ли е, мама? Чакай, мама ще дава още. Аз съм тук, Алгас. Ето. Тук съм. Папа ми мандаринка. Дава, мама, дава. Глътни и тогава. Не ме е страх, щом теб не те е страх. Никъде няма да ходя. Никъде не мога да отида. Вкусно ли? Вкусно, мандаринка, папа. Браво на детето. Може би. Джвакай, джвакай. Да, джвакаме мандаринката.